naprzeciw jakiego przedstawienia działał przebiurata, czy na przykład wybrany na armejskie grup, i ty nie rado ty działaj, że ty na zielenie terenie. I tak, zapoczamy na tali delatimat numer 1, Brazilskie Straż Lutało Butato, a policjanti. Numer 25, zapraszamy do Nikon Timu. Numer 12, Jurosławskie Nacional, Alex Bożek. Numer 25, to kapitan na sesji kankowskiej gracz numer 2, Jurgen Mataj. Trzeci numer jest jeszcze Jokata, Wieczer Dom Stelec. Четвърти номер, като се създава нидерландски изполин защитата Мено Коп. Номер четвърти за технически изполин защитник от Аржентина Федерико Варева. Четвърти номер ще играе за върналия се отгранен бранител Кристиан Петров. Номер четвърти на ветеранското крило Иван Белин. Най-бутът е за универсалния поет Тибо Бион. Това е писанка, като се създава младежкия национал на България Асен Долчев. Номер 17 е за канадския стрелец Бисмарк Чарлз. Това е 17 се играе с новия си кучар Брати Мазико. Съдясното кирило се играе националът Иван Туритов, номер 19. Днес отиваме и юношите в Академия ЦСКА, които вече са част от първия отбор. Номер 26 е за Росен Кузинов. Номер 11 е за Калуян Петрунанов. И номер 22 е за Георги Турбазирски. Да приветстваме и железния полузащитник, който ще играе с номер 21, Амос Юга. Номер 23 е за все още лекуващия тежка контузия Голаджия Ахмед Ахмедов. Номер 24 е за Карло Мухар. Ще поздравяме новите изпълнения от номер 27, бразилския техничар Маурисио Карсет. Имаме от 28-те за Кулинтинския голадия Прайан Морено. Имаме от 30-те за германския манител Тома Шон, който се създава с номер 29. Имаме от 30-те за нидерландското крило Яни Пилско.
Сега всички футболисти и сантьори да се наръдат да е цяло пластинка.